Лили Кожухарова, уважаеми дами и господа, Лили Кожухарова. Лили Кожухарова, много ви благодаря. И така, значи, направо от чужбина в България, в родината, където налетяхте на мен. Много ви благодаря. Това съм го виждал, което го правите. Това, което... тук е останало щипката от микрофончето. Това, което го правите, така съм виждал и аз като започнах да работя по такива някои места, каквото е, например, вариетето. След целият блясък на балерините, когато бяха на дансинга, даже мисленото пожелаване от някои мъже, които стоят в залата, посрещах балерините, които излизаха от танца и ги виждах как те правеха точно това. Всеки отива... Дишането, дишане. И те дишат като мене. Да, не това е вярвам от цигарите. Цигарите са вредни за вашето здраве и за вашето, за моето не. Вярно е, че... Поне съм по-статичен, да. В момент само, извинявайте, само имам да направя една реклама и това ще продължим. Много искам да поговорим. Мога ли да попитам? Хареса ви бирата? Не, това ми хареса тук, кутията. Тая кутия? Да. Тя е на предаването. За реклама сме приготвили. За и колко сантиметра е тази кутия? Нямам представа, но мога да ви кажа горе-долу около 49, мисля. Колкото един екран на телевизор. Да, обаче това ще да е по-малко тук, като го гледам. Това е тук по-малко сигурно. 44. 3 може. Може и 43. Защо харесва ви? Много ми харесва и така мисля да се опитам да влеза в нея. Така или иначе направих. Аз съм опитвал съм. Я пробвайте, може и да можете. Не, вижте, опитвал съм и гледайте какво се получава. Я да видим. Не, аз сега да не го покажам, защото се натъжите. Все едно значи, той нещо да си го направя така и накрая единственото, което му направи, сакото ми влиза главно. И на стой чупирите. Да. Но ако искате да опитате, аз съм така готов да... Ще пробваме. Да, заповядайте. Оркестъра готов ли е?
след каменица, като пият, те са винаги готови. На Ако всичко, ни на дадете всичко са чужбина? готови. Значи заслужава договор за чужбина. Да. Ще помислиме. Не, по-добре не мислете, ще съжалявате после. Аз да ви предупредя, пък ви правите каквото искате. Уважаеми дами и господа, Стойчо, след завършването на шоуто опитай, може би, както гледам, възможно е да влезеш и ти. Панелката не само. Да, ще се вечем, но после след шоуто. Заповядайте малко, трябва да починем вече. Трябва да починем, аз направо се скапах. Кой ви е прибрал дрехите? Те са ви прибрали. Моля ти се, какви сте? Вие виждате ли какво става тук? Те прибрали дрехите на умишлено. Това беше грешка. Защо им опрости? Лошото е обаче, че аз съм водещ за сега на това предаване и момичето ще помисли, че... Да. Да ви прикрием малко. Да. Заповядайте. Това не съм очаквал, че стане. Росене, кой ви каза да прибирате дрехите? Кой ви каза... Да, утре е събрание в 10 часа сутринта. Как? Разбираш, ще ви помогна. Той е Росен, нали тя нещо, обаче... Така, сега... Как го обличате това нещо, жените? Влизам в поличката така. За какво ли ви да се обличате? Не знам ли я. Това е толкова трудно нещо. Опа. Аз, между другото, съм си мислил, защо хората въобще се обличат? Представете ли си света да тръгне гол? Какво ще стане? За вас това ще бъде много хубаво, а за някой ще бъде такава тъга. Имам предвид Стойчо. Да. Значи, вие не вярвате, може би, че нямам никакъв пръст в задигането на дрехите. Вярвам ви. Как? Мислите, че аз имам пръст в тази работа? Не. Всичко е възможно тук. Не, никога не бих си го позволил. Росене, ти от кога си на работа в Българска телевизия? Не, с кое да започна? С лошата или с добрата новина? Да. До кога мислиш, че ще продължават да... И аз много... По-добре, нали? Мисля, че ако седнете, ще бъде още по-добре. Точно така. Много сте добре. Аз ви уверявам, че сте много добре. След всичко, което изпълнихте, аз мисля, че който от публиката пожелая да изпълни същото, може докато се говорим да го направи за останалите. Ще бъде много интересно. След всичко, което изпълнихте, аз отгоре на всичко искам да ви питам така, да разменим няколко думи. Ви пристигате сега от Швейцария. Да. Само една секунда, просто да си вдигна косата. Не се притеснявайте нищо. Това е, мисля, че много хубаво, че виждат хората, че нищо скрито и покрито няма. Няма само лъскаво и блясък, а има професия, а особено вашата, това, което правите, е доста трудно. Който не е съгласен, да го направи.
Вършите се от Швейцария. Намирате ли така голяма прилика между България и Швейцария? Ох, Не, защото нали говорят, че България можела да стане малка Швейцария, може би. малка Швейцария, да. Ох, какво да ви кажа. Всеки път, когато се връщам тук в България, се връщам с едно такова удоволствие, с радост. И още щом прекрачим на границата, много ми е мъчно, че трябва така да го споделя. Едно разочарование. Швейцария. Вие искате да сравнявате България с една от така доста цивилизованите страни. Аз не искам да я сравнявам. Някои сравняват, затова реках, вие така като прясно дошла да кажете. Да знам, така може би горе в Родопите, там така да прилича малко на Швейцария. Да. Иначе всичко започна при вас след завършването на ВИФ. Не, аз не го завърших, прекъснах по майчинство. Да. И бях учителка една година по физкултура, то не е различно от института. Не се надявайте, че ще ви задам страшно глупавия въпрос, въпреки че повишават заплатите на учителите сега, дали съжалявате? Трябва да се запитат някои неща, трябва да бъдем откровени. Значи не съжалявате? Не, определено не. Добре, след толкова така дълъг период, в който ви работите неща, които другите не могат да ги правят, това в крайна сметка погледнато от медицинска гледна точка е голямо натоварване. Ще е много голямо натоварване, но изглежда при мен има някакъв застой, защото аз съм започнала твърде късно, на 24 години и половина, и така беше доста смешно, когато ме заведе един художник в цирка пред компетентно жури, за да обясни какво мога да правя, че съм гъвкава и така нататък. Директора беше с много голямо предубеждение и каза, че тя на 24 години е абсурдно да прави каучук. Това е невъзможно. Обаче, въпреки това, те направиха една комисия. На другия ден аз всъщност и не знаех какво означава точно каучук. Бях гледала Ели Пиронкова в телевизията. Това, което правите, е по-страшно от каучук. Той не е толкова гъвкав. Аз имах и такива обувки. И много скоро се нацепиха отдолу. Аз точно за това ви питам, че при вас още няма нацепване, нали? Определено не. Много се радвам. Аз много се радвам точно за това. И обаче, надявам се, че няма да ме се съдите, ако ви задам още един така деликатен въпрос. Кое се огъва по-лесно? Тялото или душата? Тялото. Тялото. Да. Значи, пазите душата. Паза я. Определено я паза, защото ако не я паза нея, то ще отиде и тялото. Не е огъната още. Не. Благодаря ви.